В това мое видео искам да ви разкажа за ефекта на натрупването. Това е най-мощният инструмент за успех във всяка една сфера от живота, независимо с какво се занимаваш. Замисляли ли се, че как малките действия с ежедневни повторения дават големите резултати? Ако, например, спортуваш редовно, след време тялото ти ще бъде по-силно и по-здраво. Ако се храниш балансирано и здравословно и се грижиш за своето здраве, ще се радваш на дълголетие. И обратното, ако не се грижиш за твоето здраве, пълниш го с най-различни токсини, шлаки с годините, то резултатът ще дойде след 40-50 годишна възраст и то ще бъде много зле. Ако отделяш време за личностно развитие всеки ден, ще станеш все по-успешен и по-уверен в това, което правиш. Тайната е в постоянството, малките стъпки. Малките стъпки днес създават големите резултати утре. Не чакай идеалния момент, започни сега да го правиш това нещо. И ще навидиш как успеха ден след ден ще идва и при тебе. И за накрая вярвай в себе си и не се отказвай никога. Напиши в коментарите под това видео и запиши, започвам днес, и сподели в какво искаш да постигнеш успех чрез твоето постоянство. Ефектът на натрупването ще го усетиш в най-близките месеци и резултатът ще дойде и пред теб, както идва и при мен.